Кой герой да си вземе? Мале как са ги написали? Ами, тъй като това е мобилна версия, мисля да не си чупя пръстите още с първата игра. Поради тази причина мисля да взема Гарен. Като струващ ми се най-лесен от избраните, ще бъда ходещ фиджит спинър. Важното е да е фън. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на League of Legends Wild Rift. Сигурен съм, че има адски много от вас, които се питат: Лига, окей, но защо мобилната? Сега ще ви обясня. Ами, с една дума. Ще имам честа да представя България. Или по-точно, ще имам възможността да бъда този човек. Но ще ми трябва и вашата помощ. Тъй като не съм единственият, който ще има тази възможност. Другият е готика. Ще трябва да го надвием. И как по-точно ще стане това? Аз ще бъда капитан на моя отбор, готика ще бъде на своя. Като двобой между двата отбора ще определи кой ще бъде представител за България. За да започна с формирането на своя отбор, ще направя гилд, в който всеки от вас ще може да се включи. Освен това, долу в описанието има линк към Discord сервера ми, където съм направил една стая Wild Rift, където ще си комуникираме неща за играта. След като вече сте запознати за какво става дума, е време да създадем гилда. Така, опала. Нашето лого ще бъде... Ето това. Разбира се, името няма как да бъде друго. The Shadows. И... Guild Tag. Както едно време крюто ми беше. TSBG. The Shadows BG. Така. Next. Ще одобрявам хората публично. Минимален ранг. Няма да слагам също за момента. Guild Labels. Ще сложим Community. Chat. И Daily. Така. Като описание няма да пиша нищо, тъй като не ме бива много-много в тези неща, а на по-късен етап ще добавим и такова. Създаваме гилда, штрак и сме готови. Имаме и някакви награди, това е много яко. Тук са мембарите, настройки, като мога да си определям и позиция за игра. Ооо, вижте какво взех. Преди да започна играта обаче искам да направя още нещо. И то е да си взема Wild Pass-а. За съвсем малко няма да ми стигне да взема този, който е елита, но няма значение. Взимаме другия. И получихме един куп бонуси, плюс че левел ъпнахме. Майко мила. Това скин ли трябваше да бъде? Така, тук взимаме капсули. Емоут. Тези отгоре ги получих директно, защото са безплатни. Така, еми до тук съм стигнал. Като левел ъпваме натам, ще отключвам още. Може да видите колко много има. Чак до 75-то ниво. Тук има някакъв бонус. И сега е време да отворим всичко, което взехме. Skin Pose Selection Chest. Така, отваряме го. Мога да си избера. Мисля, че знаете какво търся. Jinx. Май за нея ще взема, честно казано. Аз най-много нея си цъкам по принцип. Мундо! Ще вземем на Джинкса. Ето така. Готово. New Player Tutorial Skin Selection Chest. Имаме безплатно скинче по избор. Айде ще вземем ето този. Хубаво трясна, обаче тъй като нещо прекъсна връзката и звука изчезна, затова трябва да рестартираме системата. Не знам на какво се дължи този бък. Wild Pass Random Skin Chest и... Пропуск!
Майко мила! Какво ми се падна? Браум! Защо? Team Boost Bundle. Да видим. Team Boost за XP. Poro Coins. И това са нещата, които можех да отворя. Нямаме повече. Сами скинчетата, които имам. Моля. Откъде имам скин на Z? Това само аз и не знам откъде съм го взел. Окей. Аз съм съгласен да имам такъв скин. И мисля, че сме готови да започваме игра. Така, мисля да започваме с първа игра. Охара. Сложих позиция дуо, като... Така като гледам, мисля, че това трябва да бъде... Керито. На децето. Пък не съм сигурен. И... Да започваме. Желайте ми успех. Опала, ето че започваме. Така. Първа игра. Къде ме пусна мен? Мисля, че на моята си пусна. Да. Окей, взимам си джинксчето. Флаш и Игнайт. Ето така. Ще бъда вампирик. Марксмен. Искам да имам и лайфстил. И Мис Форчена ми вика, че ще ме съпортва. Аз вече мисля да се самоубия. Защо не си все нормален съпорт? Сега ако не можеш да го играеш, ще го пребия, ви казвам. Гарен, Мундуан и Джинк Сона. Те поне си имат нормален съпорт. Имат два танка, което до някаква степен ме притеснява. Интересно ми дали тук руните ще бъдат винаги автоматични. Защото сега не съм избирал или поне не съм видял опция да избирам. Така, започваме. Аз започвам с бутушки. И останалите неща ще са на преордър, защото парите свършиха. Дигаме първа магия и заминаваме към дуото. Чакайте. Кой е тук долу? Моля? Мене ме оставиха на мидали, бе? Кво се случва? Ехо? Приятели? Защо сте толкова лоши? Ако Анито ме скрита, честно... Не знам какво да кажа. Не мисля, че ще може обаче да ме скрита. Така, време е да попарми малко миньончета. Але ми... Тази тежко си спами аутоатаките. О, взехме First Blood, супер. Е, добре, аз за какво тогава? А той хила ми се е запазил. Интересна работа, как стана това, не знам. Ще го сритаме ли Тояни или то наш ще срита? Ще се опитаме пък. Аз не мога да го оцеля. Така. Мисля да го пребия. Ау! Бре-бре! А! Гангват ми бе! Айде! Кой го взема? Нищо! Поне го убихме. Между другото, много се надявам картината да върви добре. За следващия път ще я подобря. В убийствата ги водим. Яни изглежда паднал от Марс. Аз трябваше да рекомна тук, след като я убихме. Така попиляци тая магия. Целих я. Боц... пропуснах. Трябва да играя малко по-предпазливо сега, заради това, че не рекомнах. Това миньон го изтървах. Добре, оцелих я. Оттука, как да я прекъсна сега тази магия? Май съм си спрял да ползвам повече от един пръст на телефона. Нищо, оцелих я. Вече има ултимат между другото и тя има. Така да имаме чок. Така че трябва да бъда доста внимателен. Оп, оцелих я пак. Ау, знаете ли какво? Ще хилна, въпреки че не е редно. Хвърля ми това. Ох, не се хвана.
чакам да дойде малко по-насам. Така. Аре, направи грешката да му удариш. Направи грешката да му удариш. Ох, куче ти шилда, блицкаранг, давай! Не стана работата. Добре, може и да стане. Давай, не! Ако пусна... Не! Брат, дръпния! Брат, дръпния! Аре, бе, маняк! Браво! Убихме я. Първи кил за мен в официален матч. И е време да се реколна. Един лард тук. И айде към базата, че имаме цели 2800. Добре, бре. Много добре. Бият бота. Така, аз мисля, че вече Аники мога да си я пляскам както си искам, когато си поискам. Да. Бой. Да не забравяме, че тя може да ме убие с едно комбо. Пред това го мисля. Това го взех. Опа, обърках спела. Лошо. Сега. Добре, да е. Това е единственото, което ми е проблем в момента. Гледица. Превключваме. Стой. Айде! Мале, пръснах я! Ей! Направо я разбих! Тук горим едно мундо, което мисля, че... А не, чакайте! Давайте! Браво! Взехме рифта! Супер се справяме! Аз го взех! Ами... Аз предлагам след малко да го каснем. Така или иначе Мис Форчана дойде да помогне. И предлагам сега... Хайде! Дайте да им блъскаме мидъла. Бой по кулата! Браво! Боц! Давайте направо и следващата, ако можем. Колкото можем. Искам да се забие. Давай! Чарч! Браво! Едва ли ще успеем да го бутнем? Колкото му беше? Той? Айде да го убим Туяни! Айде да го убим Туяни! Боц! Не умря! Остана на едно! Не! Ще ларднем тук и се връщаме, защото отново сме богати. Блъдтръста развиваме първо. След което започваме Infinity Edge-а. 14 на 5. Аз нямам много килове, но поне пък съм си бутнал търета и то почти 2 вече. Разбира се, благодарение на рифта. При цела да помогнеш, маняк малък. О, Мундо! Тази тук е фарм вече. Тази е фарм. Ай, то да го пребием. Killing spree, супер. Блъскаме и следващия тауър. И аз направо мога да ходя да си лягам. Айде. Преби. Забелязах едно нещо. Че накрая завърша без кули, а има само това голямото. И то също, нали, стреля като кула. Бито, оле, Мундото! Пара ми сушалката. Аз предлагам и него да го препляскаме. О, това на къде го изстреля? Чакайте, да внимаваме, доста са тук. Бягай! Мъфа! Май загинам. Опитам да ти помогна. Ама... Добре, браво, избягам. Добре, че имаше плаш. Абе, сапорта им мисля, че си е доста адекватен на техния отбор. Я. Другия джинкс. Да го пробваме. Аз мисля, че тази мога да я взема. Ей! Ако не беше хилнала...
Така, бой. Добре, мъртва. Удри. Дабъл кил. Трипъл. Мой, айде. Майко направо ги права луди. Разкатах ги. А това ми е първа официална игра. Пускаме ли го този търет? Давай. Трябваше да го изтанките. Ама тъй... Добре, тъй като имаме доста пари, отново се връщаме. Определено тази игра ще бъде пълен разгром. Boom Infinity Edge. Купувам Recommended, защото не мога да се занимавам. Ау, за секунда ми изчезна интернета. И пинга ми стана 900. Тази на малко кръв. Стрелям! Ще оцеля ли? Не! Сейвнаха я! Човек! Това мина на косъм! Чакайте, идваме тука! Идваме! И направо го разбиваме! Хайде де! Асист! Няма, само асист и май го карам аз. Айде още един асист! И този аз го взех. Не го взех аз. Та ти се не види. Загубихме кула на топа. На кой му пука? Оу! Аз викам да лутна. Много крипо. Тук ще ги объркам. Дех един кил. Закачих някакво. И аз мисля, че можем да кажем съвсем спокойно GG. Айде, право. Направо ги скъсахме. Този прекрасен звук на победата. Минахме някакви чаленджи, ей. Добре. 2 triple kill съм направил. Не съм MVP, ама нищо. Като за първа игра, мисля, че се справих доста добре. Ами хората, тук ще приключваме с мобилната лига. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И разбира се, да се абонирате за канала. Ако сте нови, напомням ви да влезете в Дискорда ми и имаме стая Wild Rift. Освен това, не забравяйте да дадете заявка за влизане в моят гилд. Бай-бай и до утре!